Добро утро, прекрасни мои! Вярвам, че за поредна сутрин ще изпиеш кафето си с мен. Непрекъснато срещам някои от вас, които са изключителни, които непрекъснато ми казват, че обожават да пият сутрешното си кафе заедно с мен и по-точно заедно да пием сутрешното си кафе. Много интересни неща си говорим напоследък. Минахме през една много-много обширна тема и стигнахме до много интересното осъзнаване, че дори го проверихме в миналия лайв, че точно 14 секунди и половина е нужно да положиш усилие тогава, когато си в някакъв неприятен мисловен водовъртеж, за да вземеш една хубава, приятна мисъл, да насочиш вниманието си към нея и е важно да задържиш вниманието си към тази приятна и хубава мисъл 14 секунди и половина, след което тя привлича към себе си нова такава мисъл и оттам нататък Вселената вече започва да върши всичко останало. Тоест, когато си в някакъв мисловен поток, който не ти е безкрайно приятен, който започва да те измъчва, защото ти си го уловил на време, тъй като вече отдавна наблюдаваш вътрешния си монолог, за да можеш да излезеш от този негативен мисловен поток, са нужни само 14 секунди и половина. И тези 14 секунди и половина наистина имат силата да променят животи, защото това знание е безценно. И защото всичко онова, което правиш и възможността да го правиш, ти го носиш навсякъде със себе си, където и да отидеш. И това е вълшебството. Твоят ум е навсякъде с теб, където и да отидеш. И тези 14 секунди и половина са абсолютно възможни за всеки човек без сила, просто да задържи вниманието си към някаква положителна, приятна, прекрасна мисъл и оттам нататък Вселената започва да придърпва към нея нова със същата честота, после нова, нова и така малко по малко се усещаш как наистина имаш силата и способността да управляваш своите мисли и да насочваш в желаната посока, посоката на твоя мисловен поток. Добре де, 14 секунди и половина са необходими, за да може една мисъл да започне да привлича към себе си друга мисъл. Обаче, аз веднага си задавах следния въпрос. Кога обаче в такъв случай започва реалното манифестиране? Защото всички ние знаем, защото ти знаеш прекрасно, защото ти си го изследвал безкрайно много пъти, че всичко това, което минава през ума ти, рано или късно се превръща в нещо материално. Рано или късно се материализира. Кога обаче фактически започва да се случва това материализиране? Днес ще ти дам отговора на това и той ще те впечатли безкрайно много. Дори няма да си даваш, никога не си си давал сметка колко бързо започва този процес. Отговора на този въпрос е нещо, което ще те изненада. 68 секунди. Чиста мисъл. 68 секунди чиста мисъл, насочена мисъл, фокусирана мисъл. И материализирането вече е стартирало. Може би никога не си предполагал, че е толкова кратък този период. Може би никога не си предполагал колко е важна твоята чиста мисъл и колко за съвременния човек тя е почти невъзможна и непосилна задача. Това е една от най-големите причини за да практикувам медитация. Защото медитацията все повече и все повече обучава моите мисли да бъдат фокусирани и не просто да бъдат фокусирани, а да може да излъчвам от себе си тази чиста мисъл, за която става въпрос. И сега отново си помисли, ако тази чиста мисъл е обаче в негативния регистър, какво се случва? И ако тази обаче мисъл е в високочастотния регистър, какво се случва? Сега ще ти дам малко повече светлина. Както съм споделяла, великият мистик Дипак Чопра е казал, че
Всеки ден на човек минават през умът му около 50 000 мисли. Забележи 50 000 мисли. Ти наблюдаваш от известно време твой мисловен поток и много добре знаеш как в ума ти гъмжи от тях. Буквално гъмжи от мисли. 50 000 мисли на ден минават през ума ти. Това гъмжило е толкова могъщо, че всъщност, ако си усетил, когато започна да наблюдаваш този мисловен поток, ти започна малко по малко да успяваш да се справиш с тях. Иначе това гъмжило буквално помита повечето хора. Така, от една страна е това. От друга страна, когато човек започне да медитира, какво се случва по време на тази практика? На първо място, тялото започва да релаксира и да се отпуска. Когато тялото започва да релаксира и да се отпуска, дишането започва да се успокоява. Всяка една медитация неминуемо води до отпускане, релаксиране на тялото и съответно абсолютно успокояване на ритъма на дишане. Обаче ритъма на дишане и тялото ни са пряко свързани с нашия мисловен поток. Тоест, когато дишаме бързо и отчестено, мислите ни са точно онова объркано и разбъркано гъмжило, за което говори Дипак Чопра. Но, когато човек започне да влиза в това състояние на медитация и ти си го усетил безкрайно добре много-много пъти, тогава дишането, успокоявайки се, то започва да влияе на мисловния поток и тогава този мисловен поток започва малко по малко да се разрежда. И точно при това разреждане, точно при това успокояване на мисловния поток се появява чистата мисъл. Тази чиста мисъл, за която говорим днес, тези 68 секунди, чиста мисъл, която има силата, не има силата. 68 секунди чиста мисъл и вече манифестирането е стартирало. Само си помисли тези объркани, хаотични, гъмжилото от мисли, за което говорим, дали има тази чиста сила на материализиране. И само си помисли какво се случва, когато си по време на медитация. Това е една от причините тези практики да правят, както вие ги наричате, вече винаги слагате кавички, съм забелязала, чудеса. Да, те правят чудеса, защото по време на медитация, когато си избрал темата, върху която искаш да работиш в живота си, всъщност ти започваш да успокояваш дишането, да отпускаш и релаксираш тялото, твоите мисли започват леко да се разреждат, а твоята мисъл става все по-фокусирана, все по-чиста и все по-бързо материализираща. Ето затова непрекъснато ми казвате, аз дори не съм правил нещо съзнателно, дори не съм положил някакво, кой знае какво усилие, обаче чудесата започнаха да се случват в живота ми. Затова медитацията, затова много пъти ти казвам, че моят живот се дели на преди да открия силата на медитацията, не само като освобождаване на ума, не само като един енергиен душ за съзнанието, който аз си взимам, но и когато открих колко е силен ума по време на медитация. И сега, когато вече знаеш за тези 68 секунди, мисля, че много ясно си даваш сметка какво всъщност ти създаваш по време на медитация и колко тази чиста и ясна мисъл вече започва да материализира и да осъществява твоите мечти и желания по един изключително фин начин, дори без да се налага да правиш някакво невероятно и грандиозно усилие. Сега обаче, тъй като аз съм човек на практиката, а не толкова човек на думите, макар че и двете работят еднакво силно, да, много важно е да знаеш в правилния момент точното нещо и това е моята грижа, да мога да ти подавам правилната информация в точния момент, но е много важно след това да поемеш тази информация и да започнеш лекичко да жонглираш с нея, да започнеш, както аз обичам да казвам, лекичко да флиртуваш, да се забавляваш с тази информация. Така че аз искам да го направим веднага, не просто да остане като някаква теория 68 секунди. Това е изключително сериозно знание, което ти давам в момента и искам веднага да го
експериментираме, да го наблюдаваме, а помисли си за нещо хубаво. Вземи една хубава мисъл в ума ти. Или може би вземи една твоя хубава мечта. И ще се опитам сега веднага да направя така, че да експериментираме и да влезем в цялата тази енергия. Ето как ще го направим. Аз съм сложила таймера на 68 секунди, или това са 1 минута и 8 секунди. Готов ли си да вземеш твоята хубава, приятна мисъл и да видиш какво ще се случи, когато се опитаме да я задържим в ума си? Готов ли си? Задържа сега в сърцето, задържа в мислите си. Ето, пускам таймера. Твоята задача е единствено и само да започнеш да я задържаш, защото, както казах, 50 000 мисли минават на ден през ума ни. Тоест, една мисъл идва и тя много бързо бива заменена от нова мисъл. Твоята задача обаче в момента е да започнеш да задържаш тази мисъл много нежно, с много финес, много лекичко. Задръж тази мисъл, задръж това усещане, задръж този купнеж. Виж колко бързо минават тези 68 секунди. Или тази минута и 8 секунди. Виждаш ли, това можеш да го видиш абсолютно ясно как се случва пред очите ти и наистина да усетиш, че тези 68 секунди никак не са чак толкова дълго време. Ето, почти сме на финала. Това беше. Това беше. Това бяха 68 секунди. Мисля, че усещаш все по-ясно каква огромна сила се крие вътре в теб. И както съм казвала в релаксиращата приказка за деца, въпреки че приказката е за деца, всъщност аз съм казвала, че тя е и за пораснали деца, защото там се казва така, че във всеки един човек, в ума на всеки един човек има една вълшебна пръчица, точно като на феите. И тази вълшебна пръчица е способността ти да насочваш твоето ум. И тъй като, ако си спомняш, в миналия лайв говорихме за това, че тези 14 секунди и половина, до които стигнахме, само до преди няколко години всъщност бяха 17 секунди. Само за няколко години 17 секунди, времето, в което една мисъл придърпва към себе си нова в същата вибрационна частота, вече е станало 14 секунди и половина. Тоест, времето се компресира. Ето, току-що мина още едни 68 секунди. Току-що минаха още едни 68 секунди, ей така, докато си говорим. Виждаш, че това време не е много. Та, времето се компресира. 17 секунди само за няколко години са станали 14 и половина. Тоест, твоята мисъл все по-бързо започва да реализира. Твоята мисъл все по-бързо започва да манифестира. В твоят ум се крие огромна сила. Точно тази сила, която като малки деца сме се възхищавали на всички феи с вълшебни пръчици, които там, където докоснат вълшебната пръчица, започват да се случват чудеса. Тези чудеса са достъпни за теб. Тези чудеса ги правиш и ти всеки ден. Много често, 68 секунди, умът ти е насочен към нещо и ти го правиш чисто интуитивно, чисто инстинктивно. Така че помисли за тази твоя способност. 68 секунди и вече манифестирането е започнало. Тоест, ако ти можеш да задържиш или да задържаш вниманието си, да отделиш всеки ден по минутка, в която да излучваш от себе си ясна, чиста, фокусирана мисъл на това, което истински купнеш да се случи в живота ти. Ето тогава започва да се случват големите чудеса. Ето тогава започваш да осъзнаваш огромната сила, която се крие вътре в теб, и нещо повече, огромната сила,
която ти носиш навсякъде с теб. Не са ти нужни някакви сложни инструменти, не са ти нужни някакви специални техники или технологии. Не ти е нужно дори специално място, където да бъдеш. Във всеки един момент твоят ум е с теб. И когато вече си започнал да наблюдаваш този вътрешен монолог, ти все повече започваш да се превръщаш в властелина на твоят ум, а не умът ти да бъде твоя властелин. Ролите започват да се обръщат, защото тези 50 000 мисли, за които говори великия мистик Дипак Чопра, сега ще ти дам неговото продължение. Да, на ден минават през умът ти 50 000 мисли. И знаеш ли сега кое е най-любопитното? На следващия ден 49 990 от тях ще се повторят абсолютно същите. И точно тези 49 990 мисли, които ще се повторят, това са тези инертни мисли, които сътворяват твоята реалност. И в тези само 10 нови мисли, които ти ще вземеш във всеки нов ден, е силата ти да променяш твоята реалност, защото ти си човека, който гради твоята реалност. Сега разбираш каква огромна, огромна сила се крие вътре в теб. Сега ще те заредя още малко с една много хубава гледка, защото аз се намирам в полите на Пирина планина, на едно наистина място, което аз обожавам. Тук се опитва дори лекичко да изпече слънцето. Сутринта целият връх беше покрит с ето такава мъгла, но мъглата все повече започва да се разсейва. И наистина тук в полите на Пирин планина аз мога да усетя много ясно своята сила, вътрешната си сила, тази необятност на ума, която съм сигурна, че и ти, гледайки тази картина, можеш много ясно да видиш, да почувстваш със сърцето си. Не е ли магическа тази планина? Тя носи една много различна енергия. Всички планини в България наистина носят една изключителна мистика, една невероятна енергия. И когато сме сред природата, независимо в коя природа, защото ти харесваш различни части от нашата природа, понякога обожаваш да бъдеш на море, понякога обожаваш да бъдеш в нашите наистина възхитителни планини, всяка от които има толкова различна енергия. Но когато си сред природата, понякога това е малкото пъзелче, което ти липсва, за да осъзнаеш огромната сила, която се съдържа в твоето ум. Така че ще се радвам, ако си изпил сутрешното си кафе заедно с мен. Ако много ясно си имал възможността да осъзнаеш каква огромна сила има тук в твоите мисли. Защото ние този процес го започнахме отдавна. Още в момента, в който осъзнахме, че съществува този вътрешен монолог и започнахме да го наблюдаваме. Така че използвай твоята сила. Експериментирай с твоите 14 секунди и половина. Експериментирай със своите 68 секунди и наблюдавай, защото силата е вътре в теб. Сега ти пожелавам един вълшебен, магичен и много дъгичен ден. Ако имаш възможност, излез просто сред природата, прегърни някое дърво, погледни нагоре към небето и направи от своя ден едно истинско вълшебство. Напомням ти, че животът е прекрасен. Или той се превръща в нещо все по-прекрасно, защото все повече осъзнаваш силата, която имаш вътре в теб, да твориш твоята мечтана реалност. Вълшебен ден! Наскоро!